Здравейте, здравейте! Днес ще направим тунинг предизвикателство. Опа. Тунинг предизвикателство на ето този красив Paragon R, който ми дойде от мисиите за пентхауса, който си купих. Така че това е много добре по принцип, че ми го е дало. Така че сега ще направим едно тунинг, даже е брониран, един тунинг. Има стреляне. Ох, съжалявам, ама съм малко болен. Има картежца да стреля, обаче не знам защо сега да ми дава да стрелям. Така че, ако искате още тунинг, се абонирайте за канала, дайте едно лайкче и напишете коментарче, ако искате още тунинг и на коя кола, защото ние имаме много пари и с колко и с всичките ще правят много тунинг. Така че, ето ви всичките коли, е тази кола, дето ни горе в наколо клипа. Това е Бени кола, ще я направим когато направим 100 лева. Тази е рандом кола, тази не ми дава да си я тунингувам, вече бих я продал. Това ми е бронирания Nightshark и него може би ще го продам, защото вече имам Paragon. Така че сега ще потунинговаме малко. Опа, съжалявам. Така. Арбор, той си е на макс. Спирачки и те са на макс. Така, бъмпъри. Така. Предна броня. Да видим. Може това първото колко е... Не е много грозно. Но... ще го сложим. Но ще го сложим примерно с... Така. Така. Задната броня. Няма нищо хубаво тук. Може би ще си го остава така. Много двигател. На макс. Това... Нямаше идея какво е. Двигател, да. Не искам да слагаме такива синички, защото вече почти всяко не е с тях, пък и за тази не съм много добре. Така че слагаме или тези, или тези. Но по-скоро тези. Не тези. По-скоро тези, да, слабки. Така, предното, това не знам как се казва. Ще посложим тези вентилаторчета, защото изглежда добре с тях. Така, предния камак. Няма много избори. Тук не виждам никакъв избор. Може би така ще го направя. Те няма да ги пипаме. Ливерите. Те ливерите и... Така, неони слагаме и ще ги изберем неоните след като видим цвета на колата. Ливерите. Това зеленото е много яко. Това е ужасно. Мале много яки. Най-вероятно обаче ще сложа това. Да. Ето това е състезателно. Да, по-скоро ще сложи това. Защото и то е много добро. Да, не го слагам. Тук има номера черен. Спрей, така. Тук са ни безплатни цветовете и да видим кой ще му върви добре. Въобще си нямам на идея тук кой цвят да сложа.
Не знам. Добре, ще видим да го направим оранжев или жълт по-скоро. Ето. Така. Така нямаме. Така. Secondary color. Това е за седалките. И тях ще ги направим жълти. Така, вътре цвета. Той ще бъде или бял, или черен. Ама ако е... О, да. Майко, не, това не си върви много. Не, черен ще бъде. Да. Черен. Така. Спрей готов. Окей. Седалките, това са седалките. Може би ще го направим така. Да. Таван. Не виждам разлика. Скрито. Така, спойлер. Нещо се чува. Така. Може би ще сложа ето този. Май най-добре, да. Защото той е твърде голям. Това го слагам. Така. Сваляме на макс. Трансмисия. Така. Турбо. Слагаме. Губи. Така. Може би ще ги направя, нали, спортни. Това ще да видим кои си върват. Може би ще направя тези, защото ми харесват. Цветът ще бъде така си черен. Слагаме им такова. Тая ще бъде оранжев смок от гумите. Затъмняваме на макс стъклата. И така, готови сме. Тая лойка. Сега, къде са само цветове, неони, ще ги направим жълти. Така. Това ни е колата. Общо взето се получи много добре. Не, даже с това ще е по-яко май. Да. Малко се върнах на ливейката. Да, това е по-яко, слагам до него. Изхарчихме общо взето 300 000. Но, каквото такова. Така че, излизаме и сега нека да тестваме. Майчице. Вътре интериора хубав. Вътре интериора е хубав. Седалките са хубави. Отвънка много ми харесва как става. И сега да го видим само колко върви. Видим колко върви. Малко не се вижда много.
Еми 130 били с кърбустове, ами без на чиста права. Може би ще бъде към 125 нещо такова. Но това беше от клипа, надявам се да ви е харесал. Ако е така, се абонирайте за канала. Ако искате още тунинги, да пишете един коментар. И чао, приятно гледане. Чао, до следващото видео.